Здравейте, интернет детективи! Препоръчвам предните ми видеа за малко повече информация относно този канал. А днес ще говорим за много важна тема. Може би за най-важната според мен. Да започваме. Хората не са рационални същества по природа, колкото и да ни се иска. Просто не сме. Доказателствата са много и са навсякъде, но няма да влизам много в детайли днес. Ще препоръчам две книги, от които човек може да започне да навлиза в дебрите на познанието за човешкият мозък. The Idea of the Brain и The Accidental Mind. За съжаление, нямат превод на български, но ако има голям интерес, мога да им направя кратък обзор. Затова пишете коментари под видеото. Защо тези книги са важни? Те обобщават знанията на учените относно как работи мозъкът и как се е развил във времето посредством еволюцията. Да, знам. Има много псевдоучени и Холивуд, които се опитват да ни убедят, че едва ли нищо не знаем за мозъка. То е една енигма. И въпреки, че има още много, което не знаем за мозъка, учените са открили много неща, които са издържали във времето, доказани с експерименти и са потвърдени чрез репликация на експериментите. Еволюцията много често е наслагване върху вече съществуващото и така много неща от миналото оставят в сегашните организми. Това е една от причините да знаем, че еволюцията работи. Наслагването може да се види в еволюцията на мозъка. Амигдалата е част от мозъка, която се свърза предимно с всякакви емоционални състояния на човек. Предполага се, че амигдалата ни е останала от влечугите. Затова някои разговорно я наричат гущеровият мозък. На нея се гледа като на по-примитивната и по-правосигналната част от мозъка, докато в предната част на мозъка се намира фронталният лоб, за който се смята, че е доста по-млад в еволюционен аспект. Той се свърза с когнитивните ни способности, изпълнена аналитичната ни мисъл. Приятели, набързо искам да ви поканя в Telegram групата, която създадох. В нея можем да обсъждаме осинди инструменти, книги, материали, тактики, методологии. Можем заедно да правим разследвания на дезинформация и да обсъждаме най-абсурдната пропаганда, на която сме попаднали. Групата има бот, който модерира, затова всеки нов член трябва да отговори на прост въпрос преди да бъде допуснат до чатовете на групата. България има нужда от силно гражданско общество, което да се включи в хибридната война, защото за жалост вече губим много битки. Защо ви ги казвам тези неща? Запознайте се с Даниел Канеман, Нобелов лауреат. Той получава Нобелова награда в областта на сравнително нова наука – поведенческа икономика. Със своя труд той разбива на пух и прах старите икономически теории от миналото, но и реално доказва, че хората са по-скоро емоционални по природа, отколкото рационални. Рационалността се учи, тренира и е усилие всеки ден. Както поддръжката на тялото ни, рационалното мислене изисква ежедневни тренировки. Накратко, в книгата си, която има и на български език, той разяснява заключенията си на база многото експерименти и изследвания, които е направил през годините. Разделя мисленето на две системи – система 1 и система 2, или бърза и бавна мисъл. Система 1 е бързата, която се свързва с гущеровата част от нашия мозък и с по-емоционалните решения и реакции, които правим. Съответно, система 2 е по-аналитичната и по-бавната мисъл. Относно рационалното мислене ще препоръчам няколко книги. Предвидимо и рационален, рационалност, You're Not So Smart. Но няма повече да ви отекчавам с историята на мозъка и това как работи. По-важното е да разберете, че нашият мозък има нужда от помощ, за да се ориентира в днешния свят. Човекът твърде бързо променя средата, в която живее и еволюцията на мозъкът не може да навакса. Това устройство се е формирало в продължение на хиляди години и е било подходящо за средата на хората. Но в еволюционен аспект хората твърде бързо излизат от пещерите, саваните, горите, джунглите и се мести да живее в села и градове.
Затова той има нужда от ментални инструменти, за да се ориентира по-добре. Приветствайте 48-те Божи заповеди на рационалното мислене. Естествено, това тъпо име го измислих аз. Това са правила, които ако човек научи, препрочита и прилага, ако не ежедневно, то колкото се може по-често, има много по-голям шанс да се предпази от всякакви глупости, като дезинформация, пропаганда, популизъм и така нататък. Първата група са познати като логически грешки или логически заблуди. Те са познати на човечеството още от времето на Плато, Сократ и Аристотел. За тях се говори в контекста на градивната дискусия, в която двете страни излагат аргументите си да защитат дадена теза. Съответно, ако някой от страните си служи с логически заблуди, аргументите биват отхвърлени. Тези грешки могат да се чуят винаги, когато някой политик говори. Тези случайници, които са отишли там просто за да точат публични пари и не вършат работа, вие виждали ли сте деца по кръстовищата? Виждали ли сте деца, които просят? Работят ли неправителствените организации, които трябва да се грижат за това? Очевидно не. Какво искате да кажете? Аз не разбрах само. Аз не съм виждала такива деца по кръстовището. Аз видях. И то буквално преди няколко дни на кръстовището на Геме Димитров. Значи има една част, които работят, защото аз не съм виждала. Следващата група от правила се наричат когнитивни склонности или за по-просто аз им казвам пристрастия. Това е бил и фокусът на изследванията на Даниел Канеман и неговия колега Тверски. Това са изпитани ментални инструменти, които обаче трябва да се практикуват, за да станат навик на нашия мозък. Не ни предпазват на 100%. Амигдалата винаги ще е там, защото тя има своите важни функции, но пък ще сме много по-подготвени и по-защитени срещу глупости. И както обичам да казвам, лъжата не е различно мнение. Хайде със здраве и до следващия път!